Здравейте! Искам да видите какво направихме днес и нашето кученце стои и чака да му кажа да си хапва, за да видите. Рая, хайде яш! Яш! Да, специално гравирана с поставка за храна с име, като купичките са с диаметър 13 см. Даже вижте какво направихме, освен че има и на хранилката. Направихме медальон. Всяка една хранилка може да бъде изработена с породата. Имаме над 1000 вида породи като вариант. Но за момента работим с хранилки, които са с диаметър около 13 см. Купичките не ги предлагаме към хранилките. Ето това е купичката. Сега ще ви покажа модела. Този модел. При поръчка, ако желаете, може да ви доставим тези купички. Надявам се естествено да има наличност от място, където ние си ги купихме. Пак казвам, диаметъра е 13 см. И новото, което е също, е каишките, които предлагаме от този вариант. Сега ще покажа и останалите. Това са другите модели като цветове. Имаме и с панделки. Ето ги. Това са малки звънчета. И вече медальоните, които видяхте гравирани, са в тези варианти. Като ако поръчате каишка, ви предлагаме и ключодържател, който да бъде комплект с висулката на каишката. Ето ги отново. До скоро!